Днес бързо, лесно, вкусно. По-топлите майски дни салатите започват настоятелно да се превръщат в основния стяп. Тъкмо такова е предложението на Росен за една питателна и здравословна салата с киноа, пъстри добавки и вълшебен дресинг. Стефи ви показва как да презентирате един семпъл и любим десерт по три различни начина. Останете с нас, ще бъде вкусно! Здравейте, скъпи приятели! Днес ще готвим бързо, лесно и вкусно и доста здравословно. Трябва да ни е леко, вече е лято, навън е топло, така че ще направя една вкусна салата с какво? С киноа. Така популярна последните години, почти във всяко добро заведение, хубав ресторант, има такава салата, която е все по-ценена, главно от дамите. Затова съм решил да направя тази салата, за да видите колко лесно става и разбира се, можете да си я приготвите вкъщи. Имам два вида киноа. Онази бялата, която е разпространена навсякъде, продава се в почти всеки супермаркет и тази е по-тъмна, вари се малко по-бавно. Ползвайте такава, каквато намерите. Трябва да знаете, че бялата се вари една идея по-бързо, отколкото този микс, който е тук в тази купичка. Отдясно на котлона имам вряща вода. Тази киноа, комбинирана с другите продукти, е абсолютно достатъчна за, бих казал, около две салати. Така че вряща вода, слагам и малко сол и оставям да се свари приблизително около 13-15 минути. Тъкмо време да направя дресинга и да приготвя другите продукти. За целта кора и сок от един зелен лимон. Не случайно тази рецепта идва от Мексико. Както винаги правя, дали от зелен, дали от жълт лимон, взимам и кората, и сока. Ще направя дресинга в ето това бурканче, за да мога да миксирам всичко много добре, всички продукти. Сега изцеждам вътре сока. Слагам почти толкова количество зехтин. Една, две щипки сол, много малко черен пипер, щипка, млян кимьон, по всичко, от всичко по-малко. Малко кайенски пипер или иначе казано лют ситно смлян червен пипер. До тук имаме доста киселина, имаме мазнина, имаме подправки. За да балансираме този вкус, ще сложа около една супена лъжица мед. Ще сложа също ябълков сок или ябълков сайдер. Каквото имате под ръка, ако имате сокоизтисквачка, можете буквално една ябълка да я направите на сок и да я прибавите вътре. Имам и една зелена подправка, която е изключително подходяща за тази салата и характерна за тази част на света. Това е пресния кориандър. Изключително много подхожда. Разбира се, можете да сложите и магданоз, просто вкусът няма да е така активен и типичен, характерен за тази салата. Всички съставки са на лице. Правя ето така, за да миксирам максимално всичките тези съставки. Трябва да се разтопи и меда. За сега достатъчно, след малко ще раздрусам още веднъж. Киноата е готова. Много бързо се свари. Просто я облях със студена вода. Ако имате време, можете
за да запази максимално вкуса си, просто да я отцедите добре и да я сложите в една тавичка, за да изтине по-бързо, да не се преварява, да не я обливате с вода. Но най-бързо става по този начин, на принципа на паста, за да я изтудим, когато пастата е за салата, както в случая и киноата. Стана много мека. Хем е сварена, хем не са се разпукнали отделните зранца. Какво да сложим вътре? Варианти най-различни. Видяхте, дресинга е нещото, което ще овкуси изцяло киноата и ще стане наистина много приятна салата. Вътре аз ще сложа най-различни неща, цветове. Малко сладка царевица. Все пак Мексико. Това се похапва главно. Царевица. Червен боб от консерва. Червен лук. Ще сложа ситни купчета. Преценете сами колко искате да бъде той. Аз няма да прекалявам с неговото количество. Слагам и него. И взел съм микс чери домати. Разбира се, можете да сложите всякакви домати, но не много ситно нарязани. Когато са от тези, те са 3-4 вида събрани на едно, салатата става много пъстра, плюс това всеки от видовете домати е с малко по-различен вкус от другия вид, така че се получава нещо много вкусно и пъстро. За това количество киноа можете да сложите 100 грама от тези домати, ще бъдат абсолютно достатъчни, комбинирани с всички други съставки. От това малко, от другото малко, всичко се получава. Слагам и тях и сега разджурквам още веднъж този сос, след което обилно поливам всичко. Внимателно разбърквам. Ама че вкусно се получи. И накрая ще сложа още един характерен продукт за тази част на света. Добре озряло авокадо. Можете да сложите една част от него вътре в салатата, а друга част отстрани. Ето така. Видяхте как го нарязах. Обръщам кората наопаки и когато той е добре озряло и наистина подходящо за ядене, става много лесно. Разбърквам внимателно и само ми остава да си намеря една подходяща чиния. И това е. И това е нещо бързо, лесно и вкусно във вид на салата с киноа. Ето така, вижте за какви цветове става въпрос. Първо, окото се храни, след това душата и вече когато опитаме всички останали сетива. Както казах, това количество е абсолютно достатъчно за две немалки салати. Ето така. Накрая, другата част от авокадото ще сложа отстрани за хората, които го обичат. И така, и малко пушен пипер за разкош. Може още някоя листенце с пресен кориандър. И аз мисля, че поднесена една такава салата в горещите летни дни с чаша хубаво вино е абсолютно достатъчна
хем да хапнем, хем да не ни стане тежко, а пък и да изпием повече вино. Но задължително в този случай ще ни трябва и един лек десерт. Така че останете до края на нашето предаване, защото ще имате конкретно предложение за такъв от Стефи. На здраве, приятели, и до следващия път! Сега ще направим с вас прословутия десерт, го наричам аз, торта, червено кадифе. Тъй като е много разпространен, аз искам да ви покажа как може да варира тази рецепта и в какви други презентации може да го направите, така че да изкочим от рамките на общоприетото червено кадифе торта. Ще ви разкажа малко за червеното кадифе, докато си приготвям нещата. Тази рецепта е много-много стара и тя датира още от 13 век, като тогава червеното кадифе е било просто червен хляб. След това, през 1943 година, излиза една книга, която се казва «Насладата от готвенето», където за първи път представят рецептата за червено кадифе. Това червено кадифе се нарича така, защото блатовете придобиват един червен цвят, но както ние всички си мислим, този червен цвят не идва в никакъв случай от боята, а идва от това, че в основния му състав има какао и ако какаото е пречистено с много висок процент, то функционира с киселините, които са в състава на рецептата и пуска едни оксиди, които придават червен пигмент на блата и всъщност оттам идва така прословутия червен цвят. Но, както ние всички знаем, ние искаме така да е наситено, червено, хубаво, кралско. Ние няма да използваме боя в този случай, ние ще използваме днес сок от цвекло, фреш. Ако нямате вкъщи фреш машина, спокойно може да отидете и да си вземете от някъде един фреш, който да интегрирате в своята рецепта. Първата стъпка към направата на блата червено кадифе ще бъде да разбъркам яйцата и захарта. За тази цел обаче ще отнеме малко време, защото яйцата и захарта трябва да станат на пухкав крем, което в случай, че имате планетарен миксер, може би било по-подходящо да го направите там, ако не искате да губите време. Знаете ли колко е подходяща тази рецепта за майки с деца? И сега ще ви обясня защо. Ако сте като мен и ви се мотаят около краката едни две малки дечица, слагате едно високо столче и хем то се забавлява детето, хем ви помага. И сега ще ви обясня защо. Трябва някой на тънка струйка да ви налива олиото, докато готвите. И абсолютно всички съставки може да давате на децата да ги пъхат в купата и накрая ще имате един прекрасен десерт и те ще са изключително доволни от резултата. Както вече споменах, в нашата рецепта и нашия блат на червено кадифе има нужда да има киселина, която от своя страна да освободи този пигмент в какаото и да отцвети нашия блат в червено. В случая, ако вие се разровите в интернет, ще намерите рецепти, в които пише buttermilk. Buttermilk на български се превежда мътеница. Ама айде сега, къде да търсим мътеница? Сега ще ви покажа един прост начин, който да направите, да пресечем прясно мляко и да го използваме вместо мътеницата. А какво всъщност е мътеницата? Мътеницата е остатъчен продукт, който остава след като се избива маслото. Ето, в тази чаша си наливам прясното мляко и с помощта на някаква киселина, може и да е лимон, в случая ще използвам малко оцет, като сложим оцета и прясното мляко се пресича и това ще замести нашата мътеница в рецептата. Мътеницата има леко резлив вкус, който много наподобява на кефир. Ако знаете откъде и издирите, може да си купите кефир. Аз така го правя вкъщи и става изключително добре. В тази купичка, където е брашното, ще си добавя към нея всички сухи съставки. Какаото, което, както споменах, за още по-наситен червен цвят,
Може да вземете абсолютно чисто какао. Добавям сода. Защо в рецептите се добавя сода и бак пулвер, знаете ли? Ако не знаете, аз ще ви кажа. Двете имат абсолютно различни свойства едно от друго. Едното придава обем и ширина, а другото дава височина. Когато ги сложим и двете, се получава една много добра комбинация и блатовете изглеждат прекрасно. Слагаме щипка сол, обърквам ги хубаво. Не е нужно да се пресява, но по принцип, ако искате, можете и да си пресеете сухите съставки, но както казах, не е задължително. В тази рецепта ще процедирам като всеки друг път, в който използвам, например, сладкарска боя. Оцветителя ще го сложа на края. Защо? Защото това е пресен сок от цвекло, който, знаете, че перките на миксера все пак имат някакво физическо действие от натриене. Би могло да се прегрее сока от самото въртене на перките и да смени своя цвят. Затова, като всеки друг път, ще добавим оцветителя на края. Вижте колко хубаво успя да се оцвети с червеното цвекло. Аз лично не намирам никаква разлика от това да бъде оцветено с сладкарска боя. А е много по-здравословно, особено ако ще предлагаме този десерт на малки деца. Сега, за да бъде още по-интересно, аз ще си изпека един блат, от който ще направя единични десерти. И ще направим и едни къпкейкове, червено кадифе, къпкейкове, мъфини. Знаете, че къпкейка обикновено има крем отгоре, който ще бъде този, който се ползва за тортата червено кадифе. Имайте предвид, че сместа се надига и не е нужно каквото и да пълните с нея да бъде догоре, за да не прелее от самата форма. Така разстилям хубаво. Ще печем блата и мъфините по стандартната процедура. 180 градуса, около 30-35 минути, в зависимост от големината и дебелината. Тавичката е готова с блата. И сега аз съм си приготвила едни ето такива силиконови форми. На мен лично са ми по-удобни от цялата метална форма, защото мога спокойно да си извадя мъфините един по един, вместо да се налага да обръщам цялата форма. Задължително слагаме хартийка, защото иначе колкото и мазнина да сложите по стените, няма да излезе толкова хубаво, колкото би излязло от капсата. Нареждам ги в тавата. Също ги пълним малко под средата, за да не излязат отгоре и да загубят своята форма. Приготвили сме къпкейковете, приготвили сме блата, слагаме във фурната и забравяме за тях, докато си направим крема за нашето червено кадифе. Ще направим най-класическия крем за червеното кадифе, в който има 4 основни съставки. Крема сирене, пудра захар, сметана и ванилия. Няма някаква, кой знае колко сложна технология. Общо взето слагаме всичко в купата, разбиваме го докато стане пухкав крем, слагаме го в хладилника докато се изпъкат блатовете, за да не се втечни. И след това започваме да декорираме и сглобяваме нашите десерти. Забравих да ви кажа за съотношението крема сирене сметана. Това пак оставям по ваш вкус. Много варира. Може да го направите едно към едно, може да сложите повече крема сирене, по-малко сметана, както и обратното. Изцяло си зависи от вашия вкус. Може да сложите малко по-малко пудра захара. В случая няма да използвам цялата, за да не стане прекалено сладко, защото искам да запазя тази киселинност от крема сиренето, да се усеща върху самия кейк,
на червеното кадифе. Винаги, преди да почна да разбивам сметана с някакъв вид крема, сирене или маскарпоне, е така, първо си го намачквам преди да включа миксера. Защото мога и да включа миксера, ама не мисля, че ще ви хареса ефекта. Ето, когато избием крема, получаваме ето тази консистенция. Гъст, хубав крем, който след това да може да оформим, както и с лъжица върху десертите, както и с пош и на крайник да направим едни хубави рози върху мъфините. Прибираме го в хладилника и чакаме нашия блат да се опече. Крема вече е стегнал в хладилника и сега ще ви покажа една хитринка за много ефектна презентация, в която спокойно може да замесите вашите половинки. Тъй като всички знаем, че сладкарските форми са ужасно скъпи, знаете ли какво е това? Това е водосточна ПВЦ тръба, която вашия мъж спокойно може да нареже в гаража и да ви направи едни форми, било то 20, 30, 100. Аз ще използвам тях и ще ви покажа как. Взимаме формата, лентичка, слагаме вътре от хартия за печене. Съм си изрязала. Слагаме още една. Исках да стане червено, но не стана червено. За съжаление, явно цвеклото избледнява при самото печене. Обещавам, че следващия път ще намеря алтернативен здравословен вариант червеното кадифе да бъде оцветено в червено. Така, това е нашия блат. С помощта на ринг, ако нямате рингове вкъщи, може и с чаша. Всички знаят добре познатия метод за изрязване на бисквитки с чаша. Правя си кръгчета. Те са точно толкова големи, колкото формата. Може да не е червено, но пък за сметка на това уха е чудесно. С нож за хляб внимателно разрязваме през средата, за да направим от всяко едно кръгче два блата, за да не стане твърде дебел нашия десерт. Това е една опция, в която аз много обичам да казвам, че десертите са to go, т.е. за вкъщи. И основната им концепция е да можеш да го хванеш и да го ядеш спокойно с ръце, без да се цапаш. Взимам пош, отново си помагам с помощта на чаша или кана. Слагам малко от сместа. Поша. И започвам да запълвам формата с крема. Слагам малко от крема и с помощта на леко притискане се разпределя крема равномерно в самата форма. Този вид презентация ще оставим за кратко в хладилника отново, за да може да стегне. Ето така изглеждат мъфините. Изваждам ги от формата. Червеното кадифе блата, това е едно от хубавите му свойства, че прави много хубава равномерна повърхност, върху която спокойно може да декорирате. Този път използвам пош, на който съм сложила на крайник. И ще направя по една роза. Ето така. И отново ще декорирам с моя любим шамфастък, да има цвят, както вече споменах. Вие може да декорирате абсолютно както искате, с каквото пожелаете. И понеже моята зодия винаги наобратно, аз така ще си обърна купичката, за да презентирам наобратно тези красиви мъфини. След като сме оставили във фризера да стегнат формите, т.е. водосточните тръби, това е втората презентация, която ще направим.
махам ринга, махам хартията. Ако има нужда, заглаждам отстрани и махам излишното количество крем. За да му придам по-хубава форма. Спомняте ли си в един от епизодите, когато правихме бомбони, направихме една глазура с какаово масло и шоколад, която казах, че останалото количество, всеки път, в който имате нужда, може да си го преизползвате. Ето, аз разтопих малко количество от тази глазура и сега ще топна част от нашия десерт, за да му придам по-красива визия. Аз предпочитам да е половината. Ще го презентирам ето по този начин в чинията и отново ще му придам малко цвят с шамфастък. И ето, втория вид презентация на червено кадифе. Макар че червеното кадифе на цвят не е червено, аз ви гарантирам, че е също толкова вкусно, колкото класическата му рецепта. И ще се видим скоро да продължаваме да творим заедно сладки неща. Скъпи приятели, ако сте пропуснали някоя пикантност от нашето предаване, някоя интересна рецепта, можете да я намерите в интернет, сайта на БНТ и социалните мрежи.